cantarlo, las paicas y las grelas, luna en los charcos, canjeng en las caderas. Бързате, по-бързо започна ефира, не сме изпили още по едно кафе. Да. И... А моето да е без мляко, моля, моето господа. Моето с мляко много, моето да. С много мляко. Юли, ох, момиче, Юли, за нали знаеш, че аз само турско пия. Разбира се, да. Само турско за Криси, турско, моля. Да, моля турско. И круасаните с диетично брашно ли са? Илиан, готов ли сте? Почти сме готови, Константино. Почти не ни устройва. Ох, да, сега... ми наши. За нас е малък празник да ви служим, тъй отдадено. Пошли. Благодаря. Айде по-бързо да поздравя поне зрителите, докато ви чакаме, мина вече половината ефир. Истинаха круасанчетата, дайте ги тук, хайде. Това е тесто, от което не се дебеле, нали? Добро утро, Гала. Добро утро, Юлиана. Заповядайте. Има сладки, солени, всякакви. Благодаря. Много добър избор. А чиника някаква да сте предвидили? Идва веднага чиниката. Много благодаря. Анди, Гала. Позволете да ви сервираме едно кафе. Благодаря. Благодаря. Много читания. Сега ще видим за Криси. Защо прави всичко това? Първо, защото вие сте невероятни и заслужавате да бъдете глезени. Благодарим, благодарим. И второ, защото днес е Международен ден на женската еманципация. Поздрави тогава всички дами. Дами, поздравявам ви. Благодаря. Благодаря ви, че съществувате. Вие сте смисъла на живота. Така е. Така е и за нас е чест да ви служим покорно. Не е ли ден на повтарянето? Повтори го още веднъж. Не, стига, това е. Това е друг ден. Добре, друг ден. Но е хубаво от време на време да се сменят ролите. Тази еманципация я разбирам. Да ни направите кафе, да ни принесете закуска в леглото, но да бъде умерена. Това ме устройва. Да, аз точно това искам да кажа. По-късно ще ви разкажа също какво е било забранено на жените да правят, тъй като наистина те доста са се борили за своите права. Но в същото време те подкрепям, Гало, че крайно агресивното налагане на женското мнение е една еманципация, която леко отблъсква. Да, като че ли еманципацията, женската еманципация малко се е изродила в някакъв крайен феминизъм или ние поне така асоциираме това понятие. Всъщност еманципацията е нещо изключително нормално. Това е борба за равноправие между мъже и жени, което трябва да бъде и е най-естественото нещо. Утвърждавам, виж колко е нормално мъжете да сервират закуски на жените, плюс... да има кафенце, да има Да, плюс това закуска в леглото е демоде, закуска на панела. Той е почти като в Тифани. Вие сте щастливци. Хем искаме от вас да бъдете кавалери, да правите различни жестове, да ни поднасяте закуска, хем ви позволяваме да бъдете и малко мъже. Точно така. А освен това е еманципацията. Само да кажа, Гала, еманципацията обикновено се свързва с еманципация на жените, но има и други видове еманципация. Включително и мъжка. Да, и можеш да се еманципираш от началника си, можеш да се еманципираш от ментора си, може. Има различни видове. От майка си. От майка си, точно така. Има видове еманципация. И въпреки всичко, няма нищо по-хубаво от една жена, която е просто жена. Независимо дали е еманципирана, да не забравя женското в нея, това е най-прекрасното нещо на света. Да. Кажи, Юли, една жена как трябва да посреща мъжа, който и сервира закуска? Ами... Ако е закуска в леглото, по определен начин. Ако не, обаче... Ако не, пак. Абе, доста еманципирано ни посрещнахте. Мисля, малко така претенциозно. Имахте някои претенции, но това е нормално. Просто го изиграхме, за да покажем сега. Днес ден на еманципация. Няма захар. Не са ми сложили захар. Анди, ти не си се еманципирала от нас. Мила, изведнъж ще забелязах. Масничка, не ли си достатъчно сладка? За какво ти е захар? Да. Ми обяснявай. Просто отпни пръщи, но то ще се послужи от само себе си. Дайте сега вече да започваме, да. Сериозно. Имаме си закуска, имаме си кафенце, всичко ни е перфектно на нас, но трябва, за съжаление, да обсъдим една тема, която все пак е част от нашето ежедневие и това е коронавируса. Знаете, че днес имаше рекорден брой болни, заразени 132-ма, 6 души загубиха живота си заради този коварен вирус. Също така знаем, че той, така ако мога да се изразя, портите на Ада се отвориха от Китай и всичко започна там. И сега, какво се случва? Нека обърнем поглед към Китай, защото вчера Пекин беше поставен под карантина. 21-милионния град затвори врати, забранено е на всички да излизат. И това се случва заради 158 болни за цялата изминала седмица. В продължение на една седмица сте събрали толкова болни. Защо 158. 158. И затвориха Пекин. Да. Знаете ли обаче защо са притеснени управата? Да. Притеснени са
правителството, защото това се тръгва заразата отново от един пазар, на който има страшно много хора. Те всъщност още не знаят каква е реалната бройка, точно така. Започнали са много тестове, както виждате в момента, но по-притеснително, затворени са ресторанти и училища, абсолютно всичко, както си беше преди, е върнато там. Но по-притеснителното и любопитното, което се случва, е, че те са се обадили на 355 000 човека, които са били на този ден на пазара, за да ги привикат да бъдат тествани. И сега въпросът. Как те знаят, че тези хора са били там и защо са се обадили точно на тях? Това се случва през телефоните им. Използвали са телефонните данни на посетителите на пазара, които са били очевидно любезно предоставени от един така, за да не става реклама, няма да споменавам името, но... Телекомуникационен оператор? Не оператора, а от марката Телефон, която е една от най-известните в момента в света и измества други две водещи марки, както знаем, на пазара. Така, дори казаха, че тази марка Телефон става заплаха за националната сигурност на Китай. Така предупреждават от САЩ. Китайска е, абсолютно така. Ами не знам, явно там е законно. Може би в момента ще се изясняват тези неща, но от САЩ алармират, че това е много притеснително и молят да бъдат взети някакви мерки. Вижте сега колко е деликатна ситуацията. От една страна, да, нямаш право да предоставяш. Все пак това е поверителна информация и лични данни. От друга страна, когато пък става дума, защото и коронавирусът също заплашва здравето. И вижте сега колко тънък момент. Дали трябва да предоставиш данни, за да парираш заразата, или трябва да бъдеш така да пазиш правилата, според които ти трябва да пазиш данните на хора. А то може би, извинявай, ще прекъсвам, може би никой е нямал да разбере, но един журналист е имал сред хората, на които са се обадили и съответно излиза този материал. Доста сериозно се заблуждавате за това, че докато имаме телефон, всички знаят къде се намираме. След като имаш телефон в джоба, всеки може да каже къде си намираш в този момент. Така че това не е нещо ново или пък. Ами ути сутринта разказа при колегите ни как прави си тест, оказва се, че има притеснение, има положителна проба. В момента се намира с децата си и с жена си някъде на морето, мисля, че каза, че без да е дал точен адрес. Той проверява в резултатите си онлайн. Намират го малко след това точно къде е и къде се намира. Така е, така е. Се го намери, Не, в наше време имаме ли телефон? Така е, анонимността абсолютно не е гарантирана и както казва Юли, всички знаят къде си и къде да те открият. А ти, Илияне, между другото, отскоро си взе смартфон. Преди това умишлено го избягваш. И съжалявам, доста сериозно, да. Явно просто не можеш да не си част от прогреса и от това, което се случва. И тук обаче наистина е интересен моралния въпрос, дали целта оправдава средствата, дали погазвайки едни свободи в името на предпазване на други там блага, всичко оправдано, но няма да разсъждаваме толкова ние, има си управници за тая работа. Аз искам да ви заведа на ресторант. Хайде. Социално дистанциран ресторант. Еми да, хубаво си е във Виетнам. Вижте, моля ви се, как се социално дистанцират виетнамците. Виетнамците. Братята виетнамци. Погледни тук. Басейни ли си ядат? Да, това са сепарета, които са така по-вкопани. Около теб водичка, златни рибки. Искаш примерно още един шот, банда. Оп, фащаш златната рибка. Оп, носи ти шот. Деца вика, като ти свърсиш сушито, бъркаш във водата. То не е само е красиво, защото според мен е красиво, но да ви кажа, аз съм много доволна сега от социалната дистанция, която в ресторантите трябва да спазваме. Защото в куп ресторанти и любими мои заведения, аз не мога да проведа никакъв по-интимен разговор. Абсолютно съм съгласна, Криси, да. Ти седиш и разговаряш, тук до теб седи другия надал ухо, ти шептиш, много съм доволна. Но тук пък гледай сега, много странно, няма музика и вижте колко е шумно. Това мен би ме побъркало. Е, да, шумно. Да. Изключително шумно и няма музика. Така, Анди, нещо друго важно. Ти си шумно никога. Никога? Не. Не така, никога, да. Друга важна част от нашето утро е да обявим какво ще се обсъжда днес в Instagram профилът ни. Имате ли странни ритуали, хора? Това не им пишете. Всеки си има нещо, което прави сутрин или може би не всеки, но ако вие сте някой, който има такова нещо, задължително ни го напишете. Вече са се събрали някакви особености на наши зрители. Да. Аз ви казвам, че ни гледат разнообразна аудитория. Имаме. Ще видим, ще ви разкажа след малко. Аз пък сега, скъпи колеги, искам да